Става дума за промени, които госпожа Плугчиева предлага в Закона за семейните помощи за деца, където се дава еднократна помощ при раждане на дете в размер на 2888 лева на майките студентки. И тъй като този закон е влязъл в сила през 2006 година, имало е години наред, в които не са се плащали наистина на докторантките тези пари. След което се поражда едно тълкователно решение, тези казуси поражда тълкователно решение от страна на Конституционния съд, който казва, че майките студентки и докторантки са с равни социални права, имат еднакъв статус, и за това ние наистина имаме едно указателно писмо към всички наши дирекции социално подпомагане в страната да се изплаща на докторантките тази сума. Така че ние вече в рамките на година и половина плащаме тази сума на докторантките и няма смисъл от промени в закона. Той работи, той действа в момента. А как ще коментирате това, че такива жалби от майки докторантки има в доклада за 2010 на омбудсмана? Ами аз ще ви покажа доклада, няма нищо. Няма нито един ред, който да споменава за майки докторантки. Нито един ред. Справката по